Всички, това е... Кой поред епизод е, Гоше? Трети от новия сезон. Не, да, от новия сезон. Трети епизод. Днеска ще правим Хелуина, понеже днеска е Хелуин. Ще правим един Хелуин епизод. Правилата са, че той ще ми звъни. Аз си къде? И ще бягам. Ето ме мен. Малко си тъпа маска. Но все пак, както видите, се ближа близо кама. Добре, започвам. Плюс 10, той ще снима докато бяга. Има 10 секунди да избяга и аз почвам да го гоня. Добре. 3, 2, 1. Хора, бяга ли? Oh my god! That was so Добре, хора, това ще е край на този епизод Хелуин.